Бизнесът започва нова инициатива. Тайни клиенти ще следят за нивото на обслужване по търговските обекти. Вътрешният самоконтрол на търговците има за цел да установи какво е нивото на обслужване и отговаря ли на стандарта на фирмената политика. Тайните клиенти започват обиколката си из страната от началото на юли и се очаква да проверят над 50 обекти. Ще започнат от бензиностанциите, където ще проверяват обслужване ли се любезно, предлагали им се по-скъпо гориво и чисто ли е в обекта. Председателят на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов заяви, че комисията поощрява усилията на търговците да търсят начини да подобрят нивото на обслужване. Похвално е, че такава инициатива има от страна на самите търговци, защото очевидно те са осъзнали потребността да се установи пряко какви са нивата на обслужване, предоставени от различните, може би, техни подразделения, клонове навсякъде в страната и така нататък. И този способ позволява, без нещо да бъде разигравано изкуствено, да се види наистина какво е нивото и да се потърсят начините за оптимизиране, ако се установи, че нещо не е наред. Председателят на Комисията за защита на потребителите посочва, че тайни клиенти биха били от полза и в онлайн услугите. Навсякъде, където има комуникация пряка между потребител и търговец, това се случва ежедневно не само в офлайн търговията, а все по-често и в онлайн търговията, би могло да се търси едно оптимизиране, едно повишаване на нивото на общуване, защото именно посредством общуването се изграждат коректните и трайни отношения между продавача и купувача, ако мога така да кажа, между търговеца и клиента. Комисията за защита на потребителите също често използвали тайни клиенти, за да установят с точност сигнали от потребителите. Агентите проверявали лично сигнали, свързани с некоректно обслужване в търговски обекти и заведения.